Нестандартното в MG е в огромна степен свързано с удобството, което е свързано с това да не се плати твърде висока цена за това, което получаваш като възможности. Така още от самото създаване на компанията. Тя е с презумпция за създаване на автомобили, които са достъпни. Защо MG наистина? Защото MG е една славна британска марка, която в момента се развива по един съвършено различен и нестандартен път, но следвайки изключително богатите традиции на MG като производител на автомобили. За всичко това стои една изключително дълга и богата история, която започва реално още в края на 19 век, когато Уилям Морис, един британски индустриалец, започва да ремонтира, след това да произвежда мотоциклети. И някъде в началото на 20-те години на 20 век започва да произвежда и автомобили. Тогава при него идва като менеджер продажби Сесил Кембър, от когото всъщност започва цялата история на MG. Пристигайки при Уилям Морис, той има идеи за това как тези автомобили, които се произвеждат в това време, да станат малко по-спортни, по-оригинални, по-интересни. Той започва да ги доработва и оттам започва да се изгражда един суббранд вътре в цялата група Морис. Още през 24-та година вече започва да се появява логото върху автомобили на Морис, които обаче се отделят като самостоятелна гама. Самата марка MG обаче е официално регистрирана на 1 май 1930 година. Идеята на Сесил Кембър е да създава модели, които са с по-спортно излъчване, много достъпни, много удобни за обслужване, което е било изключително важно в тези години. И още през 22-23 година започва да доработва по някакъв начин модели на Морис, които след това стават отделен бранд, отделна марка MG. Първите модели, реално на MG, като самостоятелни продукти, водят началото си от 1927 година. Тогава те създават MG Midget, което реално е първия техен модел, вече под ръководството на Сесил Кембър, който модел след това прераства в K3 Magnet. След Втората световна война, тогава когато те се обединяват с Остин през 1952 година, реално се създават първите легендарни модели. Като цяло MG по-скоро се свързва с производството на хубави класически британски кабриолети с мек покрив и оттам насетне обаче, след сливането с Остин, следва още едно сливане, 1968 година се сливат с Ягуар. И тогава се получава British Motor Corporation, което е сливането на MG с Остин. След това, постепенно сливайки си с Ягуар, малко по-късно попадат в общата британска структура British Leyland. Хубавото при MG е, че независимо от промените в собствеността, тя неизменно е запазила своето ДНК. Душата на една кола в по-миналите епохи беше по-силно изразена като различен тип усещане вътре в автомобила. В 2005 година идват китайците от Nanjing Automobile Corporation, които пък след това стават част от Shanghai Automotive Corporation Industry, SAIC, която е най-голямата китайска държавна автомобилна компания. Имаше разлика тогава, когато управляваш британски автомобил, когато управляваш френски или немски автомобил. Сега постепенно в глобалния свят тези разлики се размиват. Но едно от най-големите достижения на китайците е, че те се опитват да върнат онова усещане, което си имал на времето в MG. Feel good. И работата, която са свършили според мен в последните години, е точно да търсят и в дизайна, и в запазването на емблемата някаква връзка с онази епоха. Изречението малка поначално с глобално влияние е абсолютно валидно за MG. Защото MG е марка, която наистина никога не е имало кой знае колко голямо производство, но действително е оказала изключително сериозно влияние върху развитието на индустрията като цяло. Не само на британската индустрия, бих казал глобално. MG за мен е един възроден бранд по превъзходен начин, а от тук насетне какво ще бъде бъдещето, зависи в много голяма степен
от начина, по който ще продължат да развиват този бранд, спазвайки традициите в мир.